Между другото, горе мина някакъв човек и там най-горе ето е и му се видя сянка. Елат виж тук където ни роли, това е мисля. Да, го видях това. Вие снимите, аз с камерата само ще. Аз с камерата само. О, какви светлини има, не е истина. Не е реално. Светлината огрява и вътре ще се виждат. А виждаш ги тези всички? Да. Какво някаква да скажа? 走，这不就是彩色玻璃的效果跟夕阳的效果吗？ Тук е нереално. Това тук е нереално. И сега слънцето как го огрява човек. Да, стоп. И то много яко сме панали времето в момента от светлината. Не, това е според мен в момента от светлината. Голям късмет със слънцето. Да. Деца, кажете, че не сме оцелили часа. Не знам какво да кажа. Това е невероятно нещо. Все едно не е правилно човек. Да. Не снимахте тук като в коридора и там в началото, когато грява по тунела. Арките. Да. Много красиво. Много. Тук гледай. Не, просто е... Искате ли малко така самото цвете да се види? И е там може би, за да... докато има слънце. Светлина, да. Мене много ми хареса коридорите. Ой, тази синята мозайка е много красива.
Това е просто невероятно место. Знаеш, по средата колко яко се вижда. Искаш ли селфи да пробваме с твой телефон и така на... Не знам дали ще се вижда. Телефона на онея ли? И на нея, да. Искате ли малко да седне? Да, сядай, Мартин. Сядай. Аз искам да гледам там близо да го Душата? слънцето. Също си. Елате с бате. Кажете, че се снимаме. Аз искам на фона и на Искате ли другото. на синьото Да, да на се синьото снима? някакси мен повече ме привлича. Ей така. Да. Ето само си чорловата коса. Ако искате и тук по средата Айде да по средата да застанем видим нагоре. какви цветове. А отдолу нагоре ли? Да, отдолу нагоре е приемаш. Виж, и тук мога да снимаш, ето тук. Добре. Славик? Да. Я си помижи повече. Дай си Ето така. Много е невероятно просто.